Хей, приятелю, поспри, огледай се, виж, почувствай, помисли. Погледни как изглежда сега нашата красива планета, нашата майка Земя. Какъв искаш да е твоя дом? Чист, уютен, да блести. А това от кого зависи? От теб, от мен, от всеки, който живее в него, нали? Хайде, приятелю, поспри, притихни, през прозореца погледни. Сетне излез, по улицата тръгни, през градинки, площади, паркове, навред се разходи и хубаво гледай, да не пропуснеш нещо ти. А след това на по-дълга разходка се отправи. Излез от града, по полянките, край рекичката се разходи. Какво забеляза, приятел? Създали сме невероятни неща, а природата, тя е приказно красива. И какво от това? Когато навсякъде са посипани боклуци, ей така, с лека ръка, грозна гледка, нали? И си казваме, що за безумие, що за хора са това? И после отминаваме, продължаваме, просто така. След това съвестта ни проговаря. Но се оправдаваме, ама от мен какво зависи? Ще почистя тук-там и дори няма много да проличи. И продължаваме с оправданията. Глобално трябва да се решат тези неща. На институциите, на държавата е работа това. И така затваряме сетивата си и предпочитаме да не мислим за това, че ние и Земята сме едно, че тя е наш общ дом, дом на всяко човешко същество. Хайде, приятелю, сега хубаво погледни това. 4 възрастни и шепа деца. Спешна помощ за природата на Враца. Ние се зовем и първи стъпчици към промяната дръзваме да поведем. Ние друго си казваме и от нас зависи това, как ще изглежда реката, природата, че защо не и света. Няма да изчистим всичко, но малко ли е това? Важен е примера. Важно е другите да вдъхновим и камбаната да развъним. Хора, природата има нужда от приятелска ръка. Хора, тя е нашето убежище, себе си спасяваме така. И да, по-отделно няма как да я спасим, но я си представете, ако всички ние се обединим. Замислете се, как всяка малка стъпка има огромно значение и как не в нечи други, а в нашите ръце е земното спасение. Ние не вярваме, ние знаем, че е така. И друго знаем. Това не е трудно и само от теб зависи избора. А сега нека заслужено да се поздравим, да похапнем на чистичко, да се повеселим. Спешна помощ за природата на Враца. Ние я дадохме днес, ще има и утре. Убедени сме в това. Хвърляме ти ръкавицата и те предизвикваме и теб сега. Помни, земята ние сме замърсили и само ние можем да я спасим и за бъдещите поколения да я съхраним.